Здравейте, аз съм Радостина Иванова или просто Радост. Това е първия ми клип. Днес в него ще снимам какви неща имам от сериала Сойлно. Първото нещо е парфюм на Луна. Така изглежда. Така. Сойлно пише. И има емоджита на скашчица. Така, другото нещо, което ще покажа е кънките на Нина. Само едната, защото другата е долу. Така, ето. И така пише Нина. Може много да не се разбере, обаче пише Нина. Ето всичко, колелца, спирачка, така. Другото нещо са плакатите. Сега ще ви покажа. Така. Първият плакат е на Луна и Матео. И пише "Винаги се смей". Втория плакат е само на Луна и е тук кара. И пише "Нека бъде пъстър твоят път". И третия плакат, на него нищо не пише, освен Сойло, и така Дисни и вижте Луна. На мен ще ме купуват ето такова. Добре, приятели, това беше за този клип. Абонирайте се и ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и долу в коментарите, напишете за какво друго да снимам. И да знаете само, че няма да има такива фен срещи и такива. И това беше. И хайде, чао, и ще се видим другия път.